Для как если тебе дальше кулачи? Искам да попитам един много важен въпрос. Чай, че ми се кажеш колко ще да мога. Да попитам един много важен въпрос. Има ли сос? В квартала продавате ли сосове? Ма, що ме гледате странно? Аз просто това е въпрос. Имате ли сос? Има ли сос? Мала? Да.